Доктор Иван Белоев от Русенския университет е тази годишния носител от България на наградата Млад учен на Австрийското министерство на науката и на Института за Дунавския регион и Централна Европа. Той получи наградата си в Загребския университет, който тази година домакинства Дунавската конференция на ректорите. Наградата бе връчена от доктор Ерхард Бусек, който е доктор хонорис кауза на Русенския университет. След тази награда се чувствам много мотивиран за по-нататъчната си работа. Това е много висока чест да ми удостоят за млад учен от България. Тази награда се присъжда от 2013 година. Церемонията се състоя в Хърватска, в град Загреб, в университета, на тази годишната конференция на дунавските ректори. Наградата ми беше връчена лично от доктор Ерхард Бусек, който е бил министър на образованието на Австрия, вице-канцлер на Австрия и също така той е доктор хонорис кауза на Русенския университет. Номинираните за наградата трябва да отговарят на определени критерии, като всяка от 13-те страни от Дунавския регион излъчва свои номинации и жюри определя по един носител на наградата. Критериите за наградата Млад учен е младите учени да са защитили докторска дисертация в близките 5 години, да имат научни публикации, свързани с проблеми на държавите на Дунавския регион, да са участвали в национални и международни проекти. Разработване и изследване на модул на комбинирана система за снабдяване с енергия и мониторинг на вредните емисии от автомобилния транспорт е темата на дисертацията, с която Иван Белоев защитава докторската си степен през 2015 година. Моята дисертация е свързана с екологичните проблеми в транспорта. Екологичен транспорт. Предложихме да се внедрят алтернативни източници на енергия към бензиностанциите, за да може да се зареждат електромобили, собствените си нужди да поемат бензиностанциите и по този начин да се изнесе замърсяването от производството на електроенергия извън градовете. Доктор Иван Белоев има повече от 30 публикации в международни издания в областта на екологичния транспорт, автомобилите за движване с алтернативно гориво, логистиката и други. Ръководител е на екипа Хидро, в който съвместно работят над 40 студенти, докторанти и преподаватели от различни факултети на университета. За краткото време от своето създаване екипа направи два прототипа на градски автомобил, а на екомаратона през октомври в Истанбул болида, задвижван с водородна клетка, се представи отлично и спечели наградата за дизайн.